Днешната среща на Bayer Crop Science с фермерите от Североизточна България е знаково събитие в навечерието на новия сезон и така е всяка година. Точен анализ на ситуацията на полето и развитието на посевите през 2018. Данни и факти, които ориентират в многообразието от продукти за растителна защита и най-важното – съвети как да се противодейства на плевелите и болестите в основните култури още в началото на кампанията. Фокусът е върху житните култури. Тук предизвикателствата вече са на лице. Пакетните предложения Secatoris Soligor и Atlantis Flex Plus Falcon в това болшинството от земеделците вече са убедени. В царевица Капрено е доказаният победител в контрола на плевелите, при това само с едно приложение – до края на вегетацията. Тази пролет се очаква по-силно заплевеляване в пшеницата, а най-коварни са овсигата, власатката и райграсът, които трудно се разпознават в начален стадий. Bayer Crop Science има решение – Atlantis Flex. Акцентите от тази среща бяха основно върху житните култури, както и върху останалите полски култури, като една динамично развиваща се култура, като царевицата, както и при слънчоглед и рапица. Няколко думи за предложенията ни в пшеница и в житни култури, които през последните години се използват масово земеделските производители и основно и тази година динамиката на пазара и това, което се подсказва от нашите клиенти, земеделските производители, отново ще се генерира едно използване на тези продукти за по-успешна кампания. Какво имам предвид? През настоящата 2019 година ни очаква доста предизвикателна година по отношение на пшеницата. В различните райони пшеницата е в различни фази на развитие. Това ще обославя трудности при избора на хербицид. Затова и Секатор е най-надежното решение, което може да се прилага в различни фази от развитието на пшеницата, дори в първи, втори лист, а в същото време ще се справи безпроблемно с заплевеляването, което тази година се очаква да бъде в по-голям мащаб, тъй като пшеницата не са добре гарнирани и се очаква да има място за много плевели. Фокус имаше върху борбата с заболяванията. Това е една изключително важна тема и на това как трябва вие, земеделските производители, да бъдете много внимателни в избора си на фунгициди, дозите, които се прилагат и фазата на приложение най-вече. 2018 беше доста показателна за всички нас и смятам, че направихме съответните изводи, за да бъдем по-успешни през настоящата 2019. Пакетните предложения, които предлага Bayer през 2019 година, отново са пред вас на пазара. Предлагаме пакетно предложение Secatoris със Soligor. Това е един гъвкав пакет, който може да се използва в различни фази и дози за пшеницата. Освен широколистното заплевеляване, през последните години житните плевели като райграс и овсига започнаха да навлизат много масово във всички райони на Североизточна България и това предполага навременна борба с този тип заплевеляване. Atlantis Flex е решението, което ще се справи безпроблемно с този тип плевели. Говорихме много, а и можете за повече информация да се обръщате към регионалните ни представители по места. Всъщност, по-важното е, че от днес стартира една промоционална кампания за Atlantis Flex. Пакетното предложение, което обявихме тук на тази среща, а именно 3 кг Atlantis, в съчетание с 5 литра Falcon, или това е един пакет за 100 декара, при закупуването на 5 такива пакета, земеделските производители ще получат и 5 литра допълнително Falcon безплатно. Беше даден акцент и на царевицата като култура, тъй като това е най-динамично развиващата се култура през последните години, най-рентабилната през 2018 година, а Bayer предлага най-добрите решения, защото освен със справянето с плевелите, продуктите на Bayer в царевица предлагат и антидотната технология, която всъщност обезопасява хербицида и може да се използва в различни фази и това да не навреди на развитието на културното растение.
Технологията Капрено е всъщност най-големия фокус в района, тъй като самите земеделски производители се убедиха в ефективността на тази технология. Прилагайки един продукт в фаза 3-5 лист, унищожават заплевеляването, което е налично към момента, а оттам нататък до ръжътва разчитат на почвеното последействие. И всъщност тази технология показа най-голямото си предимство и през условията на 2018 година, когато условията бяха доста влажни, имаше валежи и при всички останали конкурентни или алтернативни технологии се наблюдаваше много плътно вторично заплевеляване. В същото време Капрено не влияе върху добива. Опасността, която към момента ние искаме да сигнализираме, че буквално ни дебне, това са житните плевели основно овсига, власатка и райграс, като започваме да сигнализираме още от есента за тези проблеми, тъй като те все още са трудно разпознаваеми в ранна фаза за повечето земеделци. Бих казала, че дори за самите нас понякога е трудно да ги разпознаваме. Така че аз апелирам към земеделците да търсят моите колеги по райони, да се правят огледи, защото масово се третира само срещу дифовес, където имаме много решения, а всъщност имаме доста по-голям проблем и имаме едно решение. Това е нашият продукт Atlantis Flex. Atlantis Flex е с активно вещество, което е насочено точно към тези плевели, както и антидот, който ни дава абсолютното спокойствие, вече гарантирам и от свое име, тъй като го наблюдавах през 2018 година, третирахме пшеница, която е в втори, трети лист и всъщност тя е абсолютно непокътната. Ако не успеем есента да третираме, имаме вариант, в който на пролет можем преспокойно да третираме с хербицида Atlantis Flex. Там вече дозата е различна, тъй като плевелите също в вегетация са напреднали.